Ако може да се играе лекичко, да. Защото трябва да се научи диско да играе зета. Имаме ли? Сими нови. Тамите могат да помагат, тамите. Айде, Аша. Геге, геге, геге. Лекичко, окей. Поздравите на специално двата черпанско поздравява главното семейство за най-красивата булка, за най-готиния му душанец. Съдарите! За булката и за Сетия! За кръстниците най-вече специално! Нека да са шини скави да се обичат главното семейство на
Atât și voi ștai, și voi ștai.
skupovete i za gostite od Kapleško za svatovete. Ajde, ajde, svatke, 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 ajde, bajko, prestava, prestava, kad ti te je, presa kada te je. Ajde, godu možka, godu možka, Ede bi jakši me moloži, така сигурност. И за сватове тут Каблешко специално. Хо, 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 хо. Аниме и от майката. Ема голямо пара и от бащата, на буката, за малото семейство. Айде, майко! Yes, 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 yes. Thank you.
despacito, despacito. We'll be right back.
така. Кьо чека на трупетите, кьо чека шампо, пожелание на всички дами с красивите рокли. Айде да го сме! Специально.